И сега започваме първо с подготовката за дренажа. Сега е момента, в който може да намажете вашето лице, гуша. Можете навсякъде. Така. И сега почваме с леки, казах, леки движения, без да натискаме. Ето виждате, съвсем лекичко, так, нагоре, отзад, зад ухото и продължаваме леко надолу към ключицата. Правиме го още един път. Може да си пуснете за фон някоя готина музика, масажна. И пак. Аз го правя 3 пъти, вие го направете 10. И който е гледал предните видеа, ще се сети точно за това движение от коста над ключицата. Даваме надолу. Правиме го също 10 пъти. След което вече сме готови за самия дренаж на лице. Следващото движение, както ви показах с обратната страна на пръстите, почвате от средата на челото назад до ушите. Така правите леки, нежни 10 движения. Както ви казах, ако имате повече бръчки, може да правите и повече. 10 е минимум. След което пак се връщаме на движението, което правихме в началото, зад ушите, към центъра. Това също е хубаво да го правите 10 пъти. Надявам се, усещате колко е приятно. Хубаво е след всяко едно движение да правиме това така нареченото прочистване на лимфите, защото това изчиства упражнението, което правиш. След това с почистването просто изчистваш токсините. Така е по-силно. Така че препоръчвам ви да отделяте време и за това. Със следващото упражнение ще изчистим очите. Правите така с пръстите си. Слагате ги ето тук и почвате леко движение нагоре. Това е много полезно за хора, които носят очила, които имат оттоци под очите. Както ви казах, 10 серии. След което почистваме леко под очите навън. След което отиваме отгоре. Но за сега не излизате от периферията на очите. И може да отидете малко и над вежите. След което е хубаво да стигнете до края. До края говорим до ушите. Повтаряте го 10 пъти, след което правим обичайното прочистване. Аз повтарям максимум 3. Вие знаете, че трябва да продължите до 10. Следващото упражнение е много подходящо за торбички под очите. Можете така, както ви показах, особено ако имате големи ногти, можете и така с пръсти, както прецените, така го правите. Аз го правя с върха на кокалчетата ми. Много е полезно, много е приятно. Пак съвсем леко нежно движение. Хубаво е да стигате до края. 10 минимум, след което се връщате на прочистващото движение. Много е яко, особено за хора, които имат проблем с
щитовидната жлеза и с лимфите в гушата. Пак, правите го няколко пъти прочистването. Не е задължително да бъде 10, но е желателно. И сега обръщаме пак внимание на носа. По 2 пръста на двете ръце и почваме от върха надолу, съвсем леко. 10 такива. След което правите така с палците. И искам хубаво да обхванете цялото си лице, за да може да направите ето това движение. Пак 10 пъти. Аз малко направих повече. След което се връщаме на почистването. Следващото упражнение е много яко и е много хубаво за двойни брадички. Така че показвам и повтаряте след мен. То е като вид молитва. Хубаво е така да хванете ръцете си. Важното е палците да бъдат отдолу. Това движение се опитайте да го направите без натиск, повтарям пак. Това определено ще искате да го правите повече от 10 пъти и е желателно. Движите палците едновременно с ръцете. Ето така. По този начин и брадичката и лицето. След което е хубаво пак да се върнете на изчистването, защото така изкарваме токсините. И сега едно много важно и последно упражнение. За да се уверим, че сме направили хубав дренаж и че сме изкарали всички токсини. Започвате с натиск лек нагоре до ухото, точно така. От под челюстта тръгваме. Трябва да покриете колкото можете по-голяма площ. След което 10 пъти минаваме от другата страна. И за да се уверим, че сме почистили хубаво, правим пак упражнението за почистването. Вече за последен път е желателно да бъдат 10 пъти. И така, това беше всичко прекрасни за днес. Очаквайте още едно последно включване, което ще бъде като последно супер яко упражнение. Очаквам вашите коментари, вашите въпроси под видеото.